Здравейте хора, днес ще пробваме лава беар. Лава беар everywhere. Лава беар everywhere. Лава беар everywhere. Лава беар everywhere. Лава беар. Мега вкусно не беар. Пак купивам. Спокойно взел съм и за шер. Лава беар е освежаваща напитка. Пия глътка сам. Менка и печела всяка битка. Лава беар everywhere. Сега ще го пробваме. Чакайте да остава някъде на крака. Да ви ми оставя. Чакайте. Отварям го. Първо мирис тест. Мириши на лава беар грейп. Грейп. Не знам мириш на това грейп. Много е вкусно. 10 от 10. Даже 100 от 100. 100 от 100. 100 от 100. Сянко, стани от името. Сянко, Сянко. Мали шишето на... Чао хора! Благодаря за да идвате с мен да пробвате лава беар. Благодаря!